Хай YouTube, извънреден клип, понеже ми влязаха 3 в 1 и лефнах и тук видях, че флайват и мисля да пратя клипа на Охахо. Всъщност, може би го видяхте в горния десен ъгъл, тук що как флайна. Защото аз го видях. Ето, пак. Видях го. Обаче чакалети не мога да се логна. Ето го боса. Те пък го налагат. Той умря. Не, всъщност това не беше той. Тук беше точно зад мене и флайна. Обаче лефнах, защото сета ми беше на малко и ми влязаха 3 в 1. И сега ги чакам да се махнат, за да мога да се логна. Но разбира се, ще изреже тази част, за да не ми видите паролата. Ари бе. Надали ще се махнат скоро. Ми ще чакаме. Махнах се. Мога да... Не. То пак ме видя, Ами ще спра клипа, за да ги изчакам да се махнат. После ще го пусна. Този току-що флайна. Че не мога да ги видя. Току-що флайна и дойде до мен. Не знам какво да правя. Ми съжалявам, много късно пуснах клипа. Ето че пуснахме клипа. Бягам! Почвам ги. То не е на много малко, не се чупи много бързо, ама ми влиза 2 в 1. Тук са ми много уязвими. Те не са скочили. Мога да се измъкна. Ще се измъкнем. Аз като ти казах, че се на малко. Ес! Не лефнах заради нищо друго, обаче вижте ми сета. Вижте го. Не заради друго. Успях да се спася. Ето ми го кита. Това беше накосан. Изядохме лек, но все пак на 2 в 1 няма как. Даже отначало ми бяха 4 в 1, но все пак се справих. Само хил.
Така, вече съм готов. И... Така, лъка видях, че не ми трябва. Уау, аз останах без полушанки. И мисля това да е от клипа. Аз бях хубав, благодаря, че гледахте.